Здравейте, приятели! Чукаме, чукаме, дай! Ай, стървах го е! Е, има риба! Приятели, чакай, чакай! Чакай да пусна пак! То не ми изяло, е! Малко ми е дълга мислината. Дойдохме на една река, мисля, че Камчия се казва, след Шумен. Чакай сега да имаме. Тук ми клъвна. Ето, пак ми кълга, виж. О, как ми заби. Май ми хляба ми много едро топченцето. Да, голямо ми топченцето и ми го изяде. Не знам каква риба има, нямам червей. И тук е малко царевичен хляб. Ей, такова малко топченце смятам да пусна. Тъс въдица е зашарян. Обаче съм сложил малка кукичка. А, влак ми дава тук. Ето го влака. Е, вижда се. Чакай да видим, ще ме клъвни ли тук. Ето бе, чука бе. Чука, ама сигурно ми изяде хлебчето. Малко меко ми стана топченцето хляб. Смятам, че той са някакви речни риби. Ма какви са по-точно? Обаче хляба ми е мек. Сигурно за той ми го сваля. Да, изяждам ми го. Там намери кутийка я. Едва ли има бял червей тук? Чакай да му кой има. О, има бе! О, какъв късмет! Браво на оператора! Оператора ми показва тази кутийка. Някой е хващал вчера или днеска и ето сега късмет. Така, сега работа става вече 6. Слагам на бял червейче. Ето го. Мърда, нали? Оха, гледай сега, ко става, приятели! Той топчен хляб го хвърлям аз. Ех, че гадост. Не е смешно, не е смешно. Върбицата закачих. Че се оплета. Аз сега бързам, като ми клъвна. Чакай, ще се развия. Много закъсняхме. 5 часа минава. Ага, оправих се. Сега ще скъсам от тука и малко по-нагоре ще вържа, защото тъй няма да стане работата. Няма да стане тая работа. Право го вързвам на възел. Ще падне светлината, няма да може да снимем нищо, значи. Пък тук има много риба явно. Ще импровизираме. Аз не се надявам тук за много едра риба. Честно казано, обаче течението е силно. Течението е силно, приятели. Гледаме всяко стане. Вече е по-добре. Е, пак се удрям горе в пламето, ама... Еха... Кефал, скобар... Какви са тия риби, дед кълват? Червено перки ли? Ето бе, чука бе! Вижда ли се на камерата, а? Как кълве? Ооо, няма нищо! Що така? Кълве пак не мога да го хвана. Нищо бе, ще пробвам тук аз. Гледайте каква река и колко бързо тече. Там има един голям камък.
Ето, чукна ми. Чукна, чукна. А седе. Айде, сега. А? И как го изтървах. Бре, да му са не види. Какви са тия риби, дед ми кълват тъй? Не мога да ги хвана. Дали са много дребнички? Оу! Бре, да му са не види. Как кълве? Няма ли някое ядро да налапаме? Те сигурно са и такива дребни. Пак съм с малка кукичка, ушава. Гледай го. Гледай сега, виж. Виж как потапя и повлича даже. Не. Не мога да го хвана. Не знам какво става. Се изложа май. Е, риба, ако не мога да хвана, хич да не, поне ми се напълниха очите. Вижте, приятели, какво красиво място. Тук отпред има папур, върби, въобще... Ей, как ми заби! Ех, как го изтървах! Брех да му са не види! Те риби... Как се ловят? Речен риболов. На 100 км сме от Варна, 105 км. Ходихме на манастира Свети Пантелеймон в Патлейна и видях тъс река, викам, трябва да пусна аз. Въдиците стоят в колата. Бяло червенче намерихме, ама... Виж го сега, виж как ми кълве. Ето. Направо ми заби. Обаче течението много бързо. Не. Не мога да хвана риби, много странно. Много странно да се изместим ли от това място, да не би тук да са само ситняци. Има хора, има 5-6 автомобила, аз зато и като видях автомобилите, викам, а, тук има риба. Давай да спираме. Малко духа западен вятър, по течението е, обаче не знам защо. Аз предлагам да се изтеглим към 100 метра в ляво. Там реката има един завой. Реката прави завой, може би там да се въртят и по-едри риби. Тук ми кълве, обаче не мога да го хвана въобще. Не, няма смисъл. Губя време, само губя време. Обаче ще взема белите червейчета. Давай, качай се да отиваме, че няма време. Ей, тук е хубавото място, обаче гледайте, приятели, поста. Лоша работа. Лоша работа. Тук има голяма дълбочина обаче, към метър и нещо е дълбоко. До дъното ли се пуща или малко по-нагоре? Малко на полу пуща. А, значи почти до дъното си, значи. А, добре. Рейте дълбоко тук. Дали не е много дълбоко? Тук се преместихме сега на той новото място, дето е много дълбоко. Обаче и тук не ще да кълве, приятели. Да отидем там на оно и дърво. Дали няма да е по-добре, а? На дървото. Няма, тук не ще. Айде да отидем и там на дървото. Не отпутайте. На завоя. Дай ли? А, добре. Дай на завоя. Ей, тук на завоя казва човека, може. Е по-добре. Ами то явно, да. Е, то е стара планина. Виждаш ли напред? То е стара планина.
Малко се слънцето, ама дано да се вижда. О, тук е много, тук е по-плитко и течението много. Дай да пробваме, каза човека на завоя, ама тя тече много бързо реката тук. Аз като не ги знам местата, ще пробваме. Има още време, слънцето е силно. Странно. На такова течение бързо не съм ловил. Ей тук се завъртат вълничките, сякаш че реката се връща. И тук да пробвам, а? Там е много бърза. Виж там колко бързо тече. О, обратно. Водовъртиш прави. Връща ме на... О, че странно. Къде му връща на... Как му завива във водовъртеж ме вкара? Аз не мога да разбера как ми кълве. Или да пусна там по-към папура ли. Чакай да пробвам на бързото да видя. Някой път рибите са там. Много бързо ме тегли. А, не, много е, бива. Обаче там може да е дълбо. О, ей, тук скочи рибата. Видях я. Иха. Не, тук е много бързо. Ей, тук скочи, ей, тук я видях една риба. Дали, не. Дали дълбоко му... Да увелича дълбочината малко, бе, да пробвам. А, нямам черви. Червия ми падна. Малката ми кукичка падна. И бях я вързал за голямата. Тя има малка кукичка сега. Та с по-едра кука. Ако има някой по-едра риба да ми клъвне, ама като няма. Чакай да поискам от човека малка кукичка. Скъса ми са малката кукичка. Тя с много тънка мисинка, 0,8 ли колко и. Ама сега ще вържа една малко по-добре и да се надяваме, че това път ще имам слука. А, бях то като дъжд кап. Много странно. Като... Покажи на слънцето как капи от върбата нещо. Чакай, аз и тук ще застана, защото да мога да хвърлям. Стани ти да се зареди. Сложих още по-малка кукичка. Да видим сега какво ще стане. Оклей ли той? Ох, на мен ми капи от върбата дъжд. Ето, виждате ли, приятели? Виждате ли сега? Ето, виж как ми капна. Направо капи дъжд. А тук каква ли е дълбочината? Хубаво, че бързо течение е ужас. Оле, мале. Чакай, тук ли да застана? Къде да застана? Тук трябва.
Не виждам, тук ми блести в това. Фана го, приятели! Еха! Изведнага додък и хвана, гледайте. Чакай, чакай срещу слънцето момент. Обратно ще мина. Обратно. О, чубава риба. Кова е тази риба, бе? О, чакай, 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 се закачи. Ето, ето, ето. Гледайте, приятели. Който знае, много моля да каже каква е тая риба. Прилича ми на малко кефалче. На малко кефалче. Малко, малко, има 8-9 см има. Така, добре. Хванах ми, записах ми се. Сега го пущам, за да мога да хвана и... закачих се, чакай да го пусна. Ей, тъй лекичко ще го пусна. Така, добре. Значи има, значи може. Ей, тук обаче, къде го хвана? Как ми плъвна, аз още не го усетих как ми плъвна. Да, видях ги усети, да, видях ги. Да, значи имало уси. Чули, ето ги усети, виж къде е гнездото. Ей къде е насреща, виж усети. Чакай, аз докато гледам усети. Да, има усарник. Чакай сега да видя какво стане тук. Не, дълбочината май е добре тук. Ето. Ех, как ме повлече. О, изяди ме. Бре! А, не, виж как се закачих кофти. И много като... Искам. То направо ми го разкъса червич. Тук е много особено място. Ние риба закачих. Ех, че неприятно са. Откачих ли? Обаче се закачих тук пак сега. Оф, боже, сега пак тук се закачих. Ей, че неприятно. Как да го хвана сега? Стана, чакай, каквото стана. Чакай ми се на това. Внимай, да не се скъса и да те удари това. Ех, че ми приятно си. Успях. То също. Сега когато не е нужда. Стана, поправих се. Идем късмет. На тъс река не ми върви. Дай да отидем и да пуснем там на свободното място. Тук... Усети ме притеснява да не стане някой фал. Сменихме място, виж. Чукна ме. Чука, нали? А, ето е, приятели. Еха, още една. Гледай. Еха. Същата като нас. Много готина риба, ама не е на дъното. Малко по-наплиткото я хванах. Той кефалче ли? Какво е? Не мога да го разбера, бе, да му се не види. Такава риба. Чакай, те как сянката пада. Виждали са? Май не са вижда. Пущаме. Виждали са те? Идеално. Пущаме. И сега слагам за ядро и това е. Ето. Има значи рибки, обаче са дребнички. Червиите са бори. Виж какво направи.
оператора ми събори червиите, значи. Нали, ти ми каза там да ги сложа. Оф. Ими, да, паднаха на земята. Е, къде да ги сложа? Нищо, айде. Да сега да ми удари пак нещо по едро. Значи трябва да съм с малка кука, с тънка мисина. Тук усетима на обиколиха. И стръвта да е жива май. Щото на обикновена стръв не ще да кълве. Трябва да мърда. Бре. Ей, сега е тук. Предното е тук го хванах. Ама той черви е усмукано. Опа, чукна. Чукна, бе, бе. Много слабо. О, имаше риба, бе. Имаше, бе. Ей, старва съм обаче. Нищо, сега ще сложа на живо червейче. Има още няколко червейчета, нали? На какъв вида, дали ще кълве? Ето и живичкото. Те куките толкова са малки, че аз едва зареждам. Ей, сега тук има и мястото. Ей, сега ще ми удари. Може и нещо по-едро да се хване. Ето го, чукна. Много странно ми дърпа пушката. Оу, фана го е! Иха! Гледайте, приятели, каква риба. Та с по-дребна, обаче аз усетих, че повлече. А, така, готово. Е, добре, добре. Добре, като за аматьор в речния риболов, защото наистина нямам много опит. Ама, хванах, значи. Да, ето е рибката. Да, две и тъс още една. Станаха три. Оп! Ай, сега да видя пак. Значи има риба тук. Има... Има риба. Много странно ми кълве. Защото плувката се движи някак си. Добре. Може нещо по-едро да се завърти, знаеш ли? Може преди мен е приемал, бе, браво, бе. Браво на него. Значи има и таранки едри. Ето, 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 чукнаме. Ударени е. Обаче как го да правя? То спре. Смуква черви, е. Значи има едри таранки. Знае ли човек? Тя са с тънка мисина, ако ми удари нещо едро, аз абсурд да го изкарам. Нямам и кеп тук в момента. Иска здраво червейче да ти вмърда. Оу, той ядро е! Бре! Бре! Гледайте, приятели! Еха! Аз докато си оправям червейчето... Еха! Браво, бе! О, че хубаво. Той сега каква риба е. Чакай. Не мога да... Не знам той каква риба е. Скобар ли е той? Кефал ли е? Чай да го откача. Их, че хубаво ядро. Бри. Гледайте, приятели, какво се казва. Чудна риба. Много красива. Чакай да я пусна.
Не, това не е таранка, не. Това е някаква речна риба. А, като дойдем пак да фаним пак, зато и ги пустам. Сега зареждам. И пускам. Сега ще хвана още по-едро. Още по-едро ще хвана. Сега гледай се ако става. Еха! Да, тук едно дете каза, че било каракуда, ама не е. Аз таранките ги понита им викам и тук на каракудите. Опа, чакай, чукна ме. Айде! Още една! Бре! Успях! Чакай, чакай! Ето е, приятели, вижте! Той да не е уклей, бе! Уклей! Е, какъв кеф! Браво! Да не предполага човек, ама добре, че намерихме червечетата. Той на хляб сигурно ще дава. Виж, на хляб може да фана нещо и по-едро. Опа! Закачих се. Пущам сега да видим какво ще стане. Значи, макар че е река, също се подхранва с кюспе. Да. Оу, изтървал го, той беше едро. Не можеш ли да хванеш там? Вижда ли? Така, вижда ли се? А, добре. Еха, его. Е, сега ще ми удари нещо ядро. Уу, избяга! Как избяга! Уха! Еха! Ей, голям кеф си направих, приятели. Ей, направо да не повярва човек. Така, значи, не знаех дали ще ми клъвни, дали не е тук на тая река. Оказва се, че има много рибки. Тъс не е много ядра, ама пак е много хубава. Само да вметна, от Германия много хора ми пишат. Казаха, че там в магазините въобще няма риби. Всичко било аквакултура и няма какво да се яде. Такива риби, които имаме тук, ни нямало. Не знам защо наистина. Хич ли нямат язовири, реки или пък не им позволяват риболов. Ето, чука. Гледай сега как ще го фана. Еха, айде. Много странни риби. Наистина. Как върти плувката, течението само. Ето го. Чукна ме. А сега. Там, дето е течението. Тум! Отиват си хората. Ама ти от сутринта. Ние сега додахме. Давай, много ми дърпа ми това. И тук, дето са подхранили с кюспе, ще пусна сега. Едва ли нещо по-едро от тези риби ще ми повинява. Много течението, много бързо е. Аз даже тук не мога да видя хубаво какво става с плувката. Много особен вид риболов е, да ви кажа така, на... Ето, удари! Оу, той беше голям, бе, човек! Майко, как съм кака, тън от устата му и край! Значи и там са едрите. Айде, намерих им мястото. Точно е тук, където са върточчетата. Ех, как го изтървах, само кака тък! И му се скъса джуката. Голямо беше, аз го усетих. Ето го, гей се. Ади, какъв мал шанс! Бре! Докато пусне и ми удря,
Ето сега, гледай. В течението. И такъв риболов никога не съм ловил. Бре, къде замина пувката? Бре. Не мога. Не, ето тук, тук. Тук са едрите. Тома върти, значи първо дава назад, напред. И как го изтървах той голямото, бе. Ах, как само каза, тън, аз го усетих. То се беше хванало и после тън, каза и сигурно се е хванало тънко, леко, за съвсем леко. И как го изтървах, бе. Гледай се, Коста, гледай. Пак го изтървах. Не. Нещо става тук. Дали щото съм на две червейчета? Аз за по-хубаво викам две да сложа. Ето пак ми чукна. Да сложа две. Добре. Ще махне едно. То ми ги усмука за това. Да, ето приятел, направо ми ги скъса. Чакай, ще остана с едно. Ей, тук сега, където прави водовъртежа, вижда ли са водовъртежа? А, ей там, ей там ми удари едрото. Ех, какъв мал шанс. Как го изтървах, бе. Тю, че ма доядя. Гледай плувката, какво прави. Ту има риба, бе. Да дърпам, а? Аде, бе. Какво става нещо, котка ми мина път? Какъв мал шанс. Не. Нещо се случва. Ето пак ми кълве сега, гледай. Не е от вълните, аз го усещам като ми клъвне. Их, как можах да го изтърва. За едрото много ма яд. Виж къде ма завъртя сега. Чакай да там, на подхраненото място. А то пак ме върна насам. Гледай как ме върти. Много странно. Пак идва към мене. Ха! Ето и реката. Странно нещо. Какви водовъртежи прави. Опа! Айде, приятели, още едно. Обаче смятам ти да е последното. Слънцето залязва. И като падне светлината, няма да може да се виждаме и ние. Добре, пък е достатъчен риболов си направихме. Той е най-малкото, което хванах. Хванах го обаче. Ето. А така. Пущам го. И с това, приятели, смятам да завършим нашия днешен риболов на река, мисля, че Камчия се казва, да не бъде излъжа, ама така май на картата, мисля, че пише река Камчия. Благодаря, че бяхте с мен, дано да ви допаднал риболова. Разбира се, той беше риболов на по-малки риби, но една едра хванахме и една много едра изтървах. Обаче ще запомня това хубаво място. Тъс година едва ли вече ще може да дойдем тук пак на риболов, но за до година живот и здраве, като се отвори времето, ще дойдем и вече знам на какви кукички, на каква стръв са лови и водовъртежите, точно до тях се въртят и по-едрите риби. Не забравяйте да се абонирате за канала, ударете за бацаш един лайк и споделяйте видеята, за да достигат до повече хора. Не забравяйте и най-важното, камбанката, за да ви известя, когато пускаме нови клипове и вие да сте винаги с мен. Чао!